И здравейте на всички ме гледат, аз съм Цайл Linux и вчера ударих 109 гледания. Вие като кача този клип ще се очудите 109 гледания, нищо не е. В принцип да, нищо не е, но за 9 сабскрайбера 109 гледания е според мен доста добре. Значи искам да ви много да ви благодаря, че ми гледате клиповете за 109 гледания, много ви благодаря. Значи абонирайте се за мене, моля ви се. Дайте, 10 сабскрайбера празнувам. Да давате положителни вотове за клиповете, добри коментари, да ме, как да кажа, да ми показвате канала на ваши приятели, да ме гледат и те да се абонират. Много ще съм ви благодарен. И ако направя 10 сабскрайбера, ще съм доста зарадван. И пак ще направя клип. Значи след това на 20, на 30, на 40 така сабскрайбера ще правя до 100 сабскрайбера. След това може да разреда малко, ако в смисъл стигна до 100 сабскрайбера. Ако стигна до 50, пак ще е супер радостно за мен, защото не знам дали го разбирате, но за да имате толкова много сабскрайбери, трябва да се вложи много сила, много любов към клиповете, да знаете как да се изказвате, за да може да си харесам на вас, т.е. И така, да. Наистина много съм благодарен, че така ме гледате. Значи, това е. Не знам какво мога да кажа още. Да, ще качвам скоро някой друг нов клип. Ще качвам Redstone системи. Имам един друг готин сървър. Craft Manix, не знам точно как се казва. В плот, значи има доста готин, има Creative World, PvP World, мисля, че има. Доста готин сървър, ще качвам, ще давам IP, ще прочвам поредици, може да почвам да играя Майнкрафт, както знака Iron, аз може и не знам, Майнкрафт не знам, нещо някакви нови поредици да започвам да качвам повече клипове, защото скоро наистина не бях качвал и някои хора може им да им е омръзнало. И затова сега ще гледам да качвам. Вчера или онзи ден качих нов клип на Super Bulgarian сервер. Трябва да качвам и още. На Fantasy Craft, след като го оправят, рестартват сервера, пак ще почна да играя с Цайл Linux. И така. Не знам какво друго мога да кажа. Благодаря ви, че се абонирахте и ме гледате. Искам да се абонирате